така. Не, аз гледам табела на И маркировката може да гледаш, аз съм съгласен с това. Но първо е табелата. Ами в повечето, виж го как му блокираха колелата, виждаш ли? Да. Да, те връщи се. В повечето случаи маркировката не се вижда, затова гледаме, търсим първо табела. Ето по принцип табелата. А знаеш ли, защо му блокираха колелата? Не е изправена добре. Защото е мокра настилката, съответно е хлъзгаво, а тази кола най-вероятно няма ABS. ABS е антиблокираща система. При пъстерите. Ето сега виждаш ли какво означава ти блокират колелата? Тоест колелата спират да се въртят и въпреки това колата продължава напред като шейна. ABS е антиблокираща система, знаеш ли какво прави, за да не блокират колелата по този начин? Много бързо отпуска и натиска спирачката. Да кажем, може да го направи няколко пъти за секунда. Спира, значи отпуска, натиска и по този начин гумите не блокират. Добре. И спирачният път е по-малък, т.е. колата спира по-бързо. Не става като шейна, както стана тази кола, а спира по-бързо.